Здравейте, почитатели на силата! Моите приятели от Сила БГ ми обещаха, че ще ме направят още по-силен. За целта са необходими само две неща – здрава тренировка и висококачествена храна. Тренировката ще е от мен, а храната ще осигуряват те. Днес са ми изпратили един уникален продукт на фирмата Amix, който се казва Small8 и представлява въглехидратна и белтъчна формула за покачване на мускулната маса и силата. Протеиновата формула в продукта съдържа 8 белтъчни източника, които са бързо и бавно усвоими, така че да захранват мускулатурата с аминокиселини за дълъг и продължителен период от време. За мен като силов атлет е от изключително значение с какви въглехидрати ще захраня мускулатурата си, така че те да ме направят по-работоспособен, да ми дадат енергия, да забавят появата на умора и в същото време да не предизвикват инсулинов пик или спад, който може да провали добре планирана тренировка или да добави излишни сантиметри около кръста. Въглехидратите в този продукт са точно такива. В продукта допълнително са добавени храносмилателни ензими и пробиотици, което осигурява стомашен комфорт, независимо от времето на прием на продукта през деня. Високото съдържание на аминокиселини с разклонена верига над 5 грама в доза и глутамин над 5 грама и половина в доза допълнително гарантират прираст на сила, което за мен е най-важно. Продуктът е с уникален вкус и не на последно място в него няма добавен аспартам, което е абсолютно задължително, ако искаме да живеем здравословно. Това е от мен, а сега да отидем да поклякаме малко.